Препоръчителен родителски контрол. Клипчето не се препоръчва за деца под 18 годинки, защото може да ги травмира. Пригответе се. Готови ли сте? Започвам. Милко илюминат ли е? Сега ще видим. Милко има две уши, също така има и един мустак. 2 минус 1 е равно на 1. Знаете ли кое също има едно? Точно така. Циклопът. Циклопът има едно око, а досещате ли се кое също има едно око? Точно така. Човекът на тази снимка има едно око. Но какво общо има това? Сега ще разберем. Името Милко идва от галеното на Милкорон. Милкорон се римува с биберон. На тази снимка бебето смуче биберон с мустак. Милко също има мустак. Случайност. Не мисля. Милкорон има 8 букви. Биберон има 7. 8 минус 7 е равно на 1. Едно е и окото на илюминатите. Нещо думка тук. Но трябват още доказателства. Нека да ги видим. Тук Милко рекламира колибри. Колибри той има 2 крила и едно на ум стават 3. Милко има 0 крила. 3 делено на 0 е равно на 3. 3 са и страните на илюминатите. Сега го спипахме. Милко илюминати. Потвърдено.